Здравейте! В края на седмицата вие отново сте с обзорното предаване на телевизия Шумен. Тази вечер ще продължим темата от предишното предаване, когато започнахме да ви представяме големите шуменски училища. Тази вечер ще продължим разговора с директора на най-голямото училище, госпожа Ивелина Иванова, директор на СОУ Сава Доброплодни. Здравейте от мен! След това в предаването ще видите интервю с областния управител на Шумен Венцислав Венков за неговите срещи в 6 общини от областта, както и за актуални политически проблеми и за настоящите и за предстоящите избори за Европейски парламент. В третата част на предаването пък при нас ще бъде наживо автомобилният състезател Огнян Христов, с който ще си поговорим за това как почти без никакви спонсори, но с много ентусиазъм и любов към спорта, може да се поддържа едно високо ниво в този така скъп спорт, като ралито. В края на предаването ще ви покажем обещаното видео, обещания репортаж от годишните награди на вестник Топ новини. А сега започваме с нашата гостенка. Добре дошла, госпожо Иванова. Така си говорихме, че тя за пръв път е в нашето студио, откакто е станала директор на училището. Сега ще си говорим надълго и на широко за всичко, което имате да се похвалите, проблемите, които можем да помогнем да разрешите. Започваме с това най-голямото училище в Шумен с най-много ученици. Колко са учениците? Броят на учениците през тази учебна година е 1356, които са разпределени в 56 паралелки. Много впечатляващи цифрички. Да. Как успявате да ги управлявате? То дали управлявате е точната дума, но така да поддържате едно високо ниво с такъв голям брой ученици. Екипа, с който работим от преподаватели, е много добър, с доказани професионални качества. Също така и помощник директорите, които са в училище, заедно с педагогическия съветник и психолога, който разполагаме в училище, са от голяма помощ наистина за управлението на толкова много деца. Вие знаете, че обучението е на две смени. Няма как да бъдат обучавани толкова голям брой ученици в една смяна. Около 700 ученици се обучават в една смяна. При нас се обучават предимно ученици, които желаят да изучават изкуства. Училището, не знаете, че е профилирано в изкуствата, музика, изобразително изкуство и хореография, като приема започва от първи клас. Така че града има възможност, т.е. родителите и децата от град Шумен, които желаят наистина децата им да се обучават освен в задължителната подготовка, едно допълнително обучение по изкуствата могат да го получат в град Шумен. Затова е вашето училище общо взето училището, което дава най-много артистични таланти на Шумен. Непрекъснато се пише за вашите деца, за техните награди, за техните участия. Сега предстоят отново участия в различни краища на света, да кажа, не само в България. Сега кажете последните ви награди и участията бъдещите. Така е, последната награда, която е от 1 април, участие в 7-я национален фолклорен конкурс «Песен на Даганът Кутев» в град Котел. Участваха 26 ученици, които се занимават с народно пеене и са изпълнители на различни музикални инструменти. В различните направления Александър Георгиев от 5-ти клас получи първа награда за изпълнение на гайда. Мира Захариева от 7-ми клас в направление народно пеене също получи първа награда. Тоест имате двама победители. Няма да изброявам имената на всички участници, но вторите и третите награди също са за възпитаници на нашето училище и на нашите преподаватели, които са доказани специалисти. Господин Мирослав Минчев, преподавател по гайда. Госпожа Дарина Бушнакова, преподавател по народно пеене. Госпожа Янка Димитрова и госпожа Димитришка Илиева, които също са преподаватели по народно пеене. Това са всъщност последните награди от последния конкурс, но това не са всичките участия. Също така
Вие знаете, че град Шумен, нашето училище, беше домакин на 27 и на 28 март на 7-я регионален конкурс «Децата на България пеят, танцуват и рисуват». Този конкурс, идеята за този конкурс възникна преди 7 години, защото в град Шумен има много деца, които се занимават с различни изкуства, не само в нашето училище. Вие знаете, че има различни школи в град Шумен и това е една възможност много деца да вземат участие в този конкурс. Над 350 да, бяха участниците в този конкурс. Надпреварата във всички направления беше много голяма. Специално Българско народно радио записа фолклорната част, изпълненията, и по Радио Хоризонт ще бъдат излъчени всички изпълнения от народните певци. Така, но вие освен добри танцори, певци, музиканти, разбирам, че имате и добри математици. Изненадващо започнахте да конкурирате математическата гимназия с нейните кадри. Не знам дали е изненадващо. Преди 3 години започна. Може би преди 3 години започна работа школата по математика, която е в нашето училище, с един много добър преподавател, Албена Иванова. И тя направи отбор състезателен по математика, който се явява всяка година на най-престижните състезания. И така и тази учебна година. Те започнаха от месец октомври. Натрупаха много престижни места и от няколко дена училището госпожа Албена Иванова с отбора по математика има покана за участие в международно състезание по математика в Южна Корея. Затова казах, че ще летите в различни посоки, да, по целия свят. Кога ще бъде състезанието там? Състезанието ще бъде през месец юли. Колко човека отиват? Отбора е от 4 деца. Всички заминават? Да, които са 8 клас. 8 клас в тази възрастова група с техния ръководител Албена Иванова. Кой финансира участието им? Финансирането ще бъде от бюджета на училището. Надяваме се спонсори. Родителите много помагат, когато се организират такива изяви. Било то конкурси, които са национални, международни. Имаме подкрепата и на родителите. Как се съчетава този математически профил с изкуствата? Понеже вашето училище е известно с изкуствата, които развива, на които учи децата. Защо се реши да започне обучение по математика? Това е математиката, един предмет, който е от задължителната подготовка, и деца, които всъщност се обучават от първи клас в нашето училище, те са много добре подготвени не само по изкуствата, но по български език и по математика. И в пети клас, когато тези деца бяха в пети клас, госпожа Иванова започна да работи с тях и откри този математически талант в тях и започна да работи. Ето, децата са вече 8 клас. Част от децата отидоха в математическа гимназия, две от момиченцата, които бяха в отбора, но той се попълни от други деца, така че тези деца са в хореографската паралелка. Едновременно танцуват и решават задачи. Да, точно така. Да. Надарени деца, всичко умеят и всичко правят. А какво им предстои, освен това състезание международно по математика, на танцорите, на певците, на музикантите? На танцорите, този клас, хореографски клас, за който ви говоря, ние го приехме миналата учебна година, след прием след 7 клас в профил изкуства, изучаване на хореография. Този клас, може би това е уникално за страната, че той е клас, който е и едновременно и танцов състав. Неговият класен ръководител Борислав Иванов, който е млад специалист, който е възпитаник на нашето училище, след това е завършил в Пловдив, в Академията за танцово и музикално изкуство, и се върна в нашия град и работи от 2 години в нашето училище. И един много добър специалист. Преди 2 седмици се завърна от София на един конкурс Международен Орфея в Дарба и
този клас беше отличен с сребърен медал. Освен това, класа си ви и получи сертификат, така нареченият ЦИОВ, който дава възможност на такива състави да представят България на международни участия на фестивали, като финансирането се поема от държавата. И те са поканени. Първото им участие ще бъде през месец май в Румъния. За представянето на българския фолклор. Това е първото им участие, да, като посланник на България. Преди това им предстоят и два конкурса по надиграване в град Котел и в град Търново, на които те ще участват. Танцьорите, певците. Това са танцьорите. Певците, какво им предстои в момента? Те доста конкурси минаха. През месец май на формация Унисон им предстои участие в национален конкурс. В град Пазарджик ще бъде този конкурс. И така, продължаваме напред. Може би да кажа, че преди два дни приключи концерт и конкурса за пианисти, на който участваха две деца от четвърти клас, двамата близнаци Хасан и Ибрахим, да, за които вие сте чували, сте чели. Те постъпиха в нашето училище в втори клас, тогава свириха на йоника и започнаха да изучават пиано при госпожа Маринела Маринова, един много добър педагог. И вчера те се завърнаха с Първо място да, на конкурса Светослав Обреденов. Който е много престижен конкурс. Точно така. На тях им предстои още два конкурса. С тях се получи някакво недоразумение или някакви неизяснени отношения между училището и техните родители. Вчера показахме и в новините искането на бащата да получи едни 2000 лева за предстоящ концерт в Германия, които са му отпуснати от общината. Парите са преведени на училището и той се оплаква, че вие не му ги давате. Аз не предполагам, че нали ще си ги запазите в училището. На какъв е проблема там? Проблема за участието им в този конкурс и за получаването на тези средства е, че на 21 април те трябва да предоставят запис с изпълнение на двете деца и след като прослушат този запис, те ще бъде отправена официална покана. Няма никакъв проблем да им бъдат осигурени средствата, но вие знаете, че все пак има финансова дисциплина при изразходването на средствата. Тоест, те не са получили още покана? Не, официална покана нямат за този конкурс. Само предложение имат. Тоест, да участват. Е формалност, абсолютно, за да получат тези пари, те да са за тях, да, нали, няма опасност да изчезнат. Цел, не, няма да изчезнат. С конкретна цел нямаме договор между община Шумен и училището, в която има точка и пише точно за какво да бъдат изразходвани, за те самолетни билети. Те са целево отпуснати и не могат да бъдат изразходвани за нещо друго. И само този конкурс, който ще бъде проведен в Германия. Да отбележа за този конкурс, че той е на много високо ниво. Наистина, и ако аз им пожелавам и се надявам така да бъде, защото наистина те са много талантливи деца, да участват в този конкурс, защото той наистина е много престижен и на много високо ниво. Тоест има вероятност да не бъдат поканени ли? Ами това не мога да кажа. Не, просто питам да изчистим въпроса, защото това, че са получили предложение, гарантира ли 100% им участие в конкурса? От разговора, който имах с преподавателката им по музика, разбрах, че към момента не е гарантирано 100% им участие. Да стискаме палци, да, тогава децата наистина са изключително талантливи, да, те са гостували в нашите предавания. Но щом казвате, че толкова престижен конкурс, те все пак са и много малки, да, все още. Така е. Има ли за тях възрастова група в този конкурс? Има, да. Има. Стискаме палци, да, тогава всичките на Хасан и на Ибрахим. Добре, значи изчистихме въпроса. Очаква се само получаването на официална покана, за да бъдат преведени тези средства. Кога е конкурса?
На 21 април ще бъде прослушването на записа на техните изпълнения, след което ще се получат официално предложение за участие в конкурса. Конкурсът е през месец юли. Юли? Да. Тоест има достатъчно време на нещо фатално, че парите не така са преведени. Е, да. Добре, разбрах. А сега да се върнем на нашия разговор, в който представяме училището, след като... Това е най-голямото училище с най-много ученици. Самата вие казвате, че учите на две смени от по 700 ученици. Това сигурно ви създава проблеми с базата. Към момента наистина създава проблем не толкова като брой класни стаи, които могат да обезпечат учебния процес за двусменното обучение. Но вие знаете, че от няколко години трябваше да бъде въведено целодневното обучение. Да. И всъщност там е проблема, защото ние не разполагаме с такива стаи, в които да се води този целодневен учебен процес. Община Шумен ни е предоставила 4 апартамента, които се намират извън сградата на училището. Ние ги ползваме в момента и в началото, когато децата, нали, постепенно ставаше това, но минаха 4 години и вече имаме 8 такива полуинтернатни групи. И все пак, когато децата са първи клас, могат да се ползват тези апартаменти. Да. Вие знаете колко е големината на стаите, но когато вече децата са четвърти клас, наистина това е крайно недостатъчно. И освен това, училището ни разполага и с столова, т.е. подходящо помещение за обедно хранене на децата. Което а сега те къде се хранят? Те се хранят. Има такова помещение, но се не е сменят. Достатъчно. Не е достатъчно за този брой деца, които се хранят. Какъв е варианта за решаване на проблема? Ами, варианта за решаване на проблема, вие знаете, че последните години това са кандидатствани по различните програми с проекти. Такъв идеен проект нашето училище има. Вече изготвен. Кандидатствахме пред община Шумен за виза, защото училището е общинско. Т.е. за разрешение да бъде построено допълнителна част към училището, която има 9 класни стаи и голям физкултурен салон, който може да бъде разделен на две, за да се получат примерно 2 хореографски зали, така че да може да бъде обезпечено обучението и по хореография, както и с голяма столова, която ще може да храни примерно на обяд около 70 деца. Сериозен проект. За какви пари става въпрос? Колко ще струва по предварителни разчети? По предварителни разчети между 2,5 милиона и 3 милиона. Да. А къде трябва да бъде разположена самата сграда, да си го представим така, както е сградата на училището? То няма много възможности. Това е проучване, което е направено от архитекти. Единствената възможност, защото вие знаете, че всъщност зад основната сграда се намира физкултурния салон и много физкултурни площадки, които се използват, нали, от училището и от гражданите в свободното време. Всъщност, където е централният вход, там от входа най-въвдясно, там където има едни такива бараки неогледни, точно там е намерено място за разположение. Да има топла връзка с централната сграда и всъщност от тази страна и няма класни стаи, така че няма да попречи, примерно, на осветеност в класните стаи, които се намират Но в училището. Това е само идейния проект и от там нататък вие ще кандидатствате за финансиране реалното строителство. Така е, да. Сега очакваме, като отворят следващия програмен период, 2014-2020 година, и да имаме възможност да кандидатстваме. Той проект е готов. Да, разбрах. Ами, пожелаваме ви успех, защото наистина имате потребности. Благодаря. Добре, и какво, като сме се заговорили за новите бази и за толкова много ученици, какво сте приготвили за новата учебна година? Приема вече уточнен. Нови специалности предлагате ли? Много са модерни новите специалности. Да, модерни са, но, както знаете, средно общообразователно училище Сава Доброплодни с традиции в областта на изкуствата. И тази година ние не предвиждаме по-различен прием от този, който беше през миналата учебна година.
две паралелки с прием след 7 клас, профил изкуства с интензивно изучаване на английски език. Това ще бъдат паралелки изобразително изкуство и музика и една паралелка, която ще бъде с подготвителен клас, с подготвителен клас, в който се изучава интензивно руски език. Защото аз това не го казах, но училището си е с традиции в изучаването на руски език. Точно така. Да, известно като руското училище. И ние си продължаваме тази традиция. И всъщност ще имаме една паралелка, прием след 8 клас, профил изкуства, музика. Тоест, трите изкуства и една чуждоязикова с подготвителен руски език. Четири паралелки. Средното образование. Да. Толкова ли са ви абитуриентите сега? Четири паралелки, 88 ученици завършват. Трите паралелки са по изкуствата, музика, изобразително изкуство, хореография и една паралелка имаме хуманитарен профил, която е последна година завършват учениците. А къде отиват по принцип те след като завършат вашето училище? Къде, на къде се насочват? Предполагам пак да си продължават с изкуството. Ами не всички продължават с изкуството, защото нали, те започват да изучават изкуство някои ученици от първи клас до 12, но разбира се, се променят техните намерения, особено от няколко последните години знаете, че оценките от матурите се използват за вход в университетите и много деца се възползват от това и си избират и различна специалност. В Софийския университет, в УНСС, в Великотърновския университет, в Шуменския университет. Доста деца кандидатстват и влизат успешно, се обучават тази година, понеже работим, колегите работят по този проект за квалификация на студентски практики. Има много много студенти, които са на практика в нашето училище при различни колеги. 227 на брой, не са малко. И има много такива, които са бивши наши възпитаници, които сега са на практика в нашето училище. Очаквате ги да се завърнат в друга роля в училището. Да. Добре. Все пак сигурно правите някакво наблюдение над възпитаниците си. Колко от тях продължават да се обучават висше образование? Почти всички. Почти всички. Продължават. Да, почти всички. Много е малък броя на ученици, които не продължават образованието и то по различни причини, които не са свързани с недостатъчна подготовка. Такова е тяхното решение. Заминаване в чужбина на работа или някакви други такива причини. А намират ли реализация за работа, предвид това, че са изучавали главно изкуство, тези, които нали, продължат с изкуството и в висшето си образование? По принцип, има ли пазар за тези знания, за тези умения? Ами, профил изкуства, изобразително изкуство, голяма част от часовете там са по информационни технологии и всъщност там се изучават веб-дизайн и бих казала, че наистина това е възможност за намиране на работа. Още повече, че в училището работи господин Ангел Ангелов, който е преподавател по информационни технологии и чието възпитаници участват в много национални състезания и заемат призови места. И той има възможност за издаване на сертификат за веб-дизайн. Този сертификат, разбира се, не се получава така даром. Тези 4 години, през които учениците се обучават, трябва да направят специално портфолио с изисквания, но това им дава възможност вече, когато получат този документ, те наистина да отидат на пазара и да са конкурентно способни, защото има търсене такова. Вие произвеждате кадри точно за тая болезнена сфера IT-технологиите, където най-голямо търсене има, пък предлагането сякаш. То дизайнери, хора с око на художник, които могат не само да напълнят въображение на една страница, но да я оформят. Това го направихме наистина. Съчетахме изкуството, изобразителното изкуство с информационните технологии, защото наистина интересът е насочен. Има практическа реализация след това. Едно дете, което се е занимавало и с желание работи
през своите 5 години на обучение, наистина си излиза един специалист, който може да намери някаква реализация. Също така, ученици, които продължават образованието си в Пловдивския университет за музикално изкуство, след това също се връщат при нас или намират своята реализация в различни ансамбли. При Нешка Ропева също има няколко наши възпитаници. Да. Петима са преподавателите в нашето училище млади. Вие знаете какъв е проблема с младите учители, да, че към тази професия интереса не... липсва. Да, точно така. Почти липсва интереса, но това са млади хора, които в последните 3 години са се завърнали в град Шумен. Те са се от Шумен и работят с тези талантливи деца. Водят ги по състезания. А вие как ги привлякохте също с на работа? Те явно са способни хора и имат хоризонт за развитие. Как, защо избрах именно това да се върна в родното си училище? Харесва им работата като учители. Да, един от колегата дори се опита да работи нещо друго, но се завърна след това. Просто хората на изкуството, на хореографите и народните певици, изобщо музикантите. Да, музикантите, те са хора, които трудно се разделят с това. И им е трудно да работят някаква друга работа, независимо от това, нали, че учителският труд, вие знаете. Че, но все пак особено на младите специалисти, възможност да са в тази среда, да, да се запазват в средата. Да. Добре. Как ще изпратите абитуриентите? Кога ще ги изпратите? Изпращането на абитуриентите ще бъде на 15 май, като преди това на 9 май ние ще проведем нашия традиционен концерт, за който може би сте чували на випуск тази година, на випуск 2014. Ще направим този концерт, след което ще имаме нощ на изкуствата. Това е традиция в нашето училище от няколко години и на 15 май ще бъде изпращането на абитуриентите. А самите балове кога са? Самия бал ще бъде на 26 май. Те вече ще са минали матурите тогава? Да, матурите ще бъдат на 21 и на 23 май. Да. Изборите ще са минали, там няма да, дето се вика, няма да ги хванят тия забрани за алкохол, за... При нас мисля, че няма да... Тоест, абитуриентите ви спокойно ще си отбележат празника. Точно така, да. Определили ли сте вече, преброили ли сте колко са ви отличниците в този випуск? Не сме ги броили, но всяка година не е малък брой на отличниците и всяка година, освен отличник на випуска, ние определяме и първенец на всеки профил. Това също е много престижна награда за нашите ученици. Кога ще ги определите сега? Ще ги определим в началото на месец май на заседание на педагогически съвет. Това става с гласуване, защото има много кандидати. Изискването е да бъдат отличници, да са имали отличен успех през 5 години на обучение или 4-те. И в зависимост от това кой какви изяви е имал на национални, международни участия, съответно се бори за тази престижна награда. Така е ужесточена конкуренция, да, за първенец на випуска. Така, да, е. Така е. Колко деца се борят? Колко деца? Това са 60 ученици, които са в... които това е от 12 клас. Да, да, всъщност, да. 60 деца, които са в различните направления. Началото на мен ще разберем кои са отличниците на випуска. Добре, благодаря ви за това участие. Представихме, надявам се, подробно училището, възможностите, които предлагате през новата учебна година. Нещо да сме пропуснали? Ами, аз благодаря за предоставената възможност. Много неща сме пропуснали, защото има много участие в много конкурси, но този, който се интересува, ние имаме много хубав сайт с подробна информация за всички участия на нашите ученици на различни конкурси, така че оттам може да се получи пълна информация, както и за приема, който предстои за следващата учебна година.
За материалната база не си говорихме, имаме много добри условия във всяко една класна стая, имаме мултимедия, интернет, много неща можем още да си говорим, защото имаме наистина условия за един качествен учебен процес. Така е, щом сте толкова добро училище с толкова много успехи, всички знаем, напоследък медиите общо взето говорят основно за вас, за успехите на вашите деца, може би защото така, такова е времето, сега са конкурсите, в които вашите деца участват, но така или иначе се чуват много хубави неща за вашите деца. Ами пожелавам ви успех и с следващите, паралелки, с следващите нови ученици. Това беше госпожа Ивелина Иванова, директор на СОУ Сава Доброплодни. Опитахме се да ви представим част от условията, които предоставя училището за бъдещите си ученици и за настоящите, разбира се.